Здравейте и добре дошли! Днес ще ви представя модулът InfoCenter към платформата на Global Consulting GC Clouds, която е предназначена за малък и среден бизнес, за управлението на всички основни дейности на малки и среден бизнес и то онлайн. Модулът InfoCenter е предназначен за фирми, които биха искали да имат лесен канал за комуникация за своите клиенти, партньори и служители под формата на малък, но добре оборудван с функционалности и информационен портал. Това е именно основното предназначение на инфоцентър, да се информират основните публики на компанията, независимо дали е малка или голяма, чрез една единна точка, която позволява всеки потребител, например бил той клиент, партньор или служител, да влезе в своя потребителски име и парола и да види само тази информация, която е предназначена за него. От администраторска гледна точка, управлението на приложението е наистина доста лесно и интуитивно. Имайки предвид гледна точка на компанията, която иска да предоставя информация на своите публики, ние можем да управляваме своите служители, като имайки списък с служителите, които са регистрирани в системата, можем да изберем кой от тях да има право да ползва модулът InfoCenter. От друга страна пък можем да управляваме и своите клиенти, имайки дефинирани компании, наши клиенти и техни служители, можем с кликване на съответното чекбоксче да дадем право на дадения клиент да вижда информацията и да работи с системата InfoCenter. Основните типове информация, които могат да бъдат публикувани на мини портала на всяка една компания наш клиент, това са така наречените страници и публикации. Страниците са статични информационни единици, които позволяват да се сложи заглавие, текст, картинки, да се добавят линкове към определени сайтове или просто адреси в интернет, да се прикачат файлове към дадената публикация и всичко това да бъде показано на страницата на портала, който ние представяме пред нашите публики, като съответните линкове, съответните страници ще бъдат виждани само от тези потребители, които имат право да ги виждат и които ние сме казали, че трябва да ги виждат. Ето, например, създаването на нова страница става чрез кликването на линкът нова страница. Задава се име на страницата, статус, дали да се публикува веднага или все още да остане статус обработен. Можем да въведем текст на страницата, да добавим линк, да добавим файл, например презентация или нещо друго, или да добавим изображение, което да бъде поместено в текста на самата страница. Като имаме достъп както до визуалния стил на текста, който можем да управляваме с помощта на нормални контроли за подобно на Word, но можем да получим достъп и до така наречения HTML вариант на текста, при който имаме абсолютно пълен контрол върху визуализацията. Също така, това, което споменах преди малко, е, че можем да кажем кои групи, създадени от нас, групи потребители, могат да виждат тази страница, която ние сега ще публикуваме. След като е публикувана страница, тя може да бъде намерена от нас, като администратори, от линка търсене на страница, като можем да ги филтрираме по такива, които са в обработка и такива, които са вече публикувани. Можем да ги редактираме. Ето виждаме една страница, която вече е публикувана. Може да бъде редактирана. Тя е дефинирана за тази група, да я вижда. Или може просто да разгледаме, или дори да я изтрием. От своя страна пък публикациите реално разполагат за същите полета и се работи с тях по същия начин. Това е направено с цел да бъде максимално интуитивна работата с тази система, като за всяка публикация имаме заглавие на публикацията и допълнителното поле тук е описание, кратко описание, което ще се появи преди човек да е кликнал върху линка за пълен текст на публикацията. Статусът си остава като поле отпреди от страница, същото е като логика. И тук е добавено второ ново поле, категория, с което ние категоризираме дадена публикация в една от рубриките, които сме задали предварително. Иначе работата с текста е
По същия начин въвежда се текст, може да се форматира, могат да се добавят линкове, файлове или изображения вътре в самата публикация. Като се дефинира за коя група потребители да бъде предназначена тази публикация. И ние като администратори можем да ги намерим в линка търсене на публикации, можем да ги филтрираме по различни критерии и да виждаме какво е публикувано с заглавие, статус, в коя категория, с каква дата и ние можем, разбира се, да редактираме и изтриваме тези публикации. Друг елемент на администрирането е ресурсите, които използваме. Това са линковете. Ние можем предварително да зададем линкове, които да бъдат прикачвани към дадена страница или публикация, или да ги създадем в процеса на създаване на страницата и публикацията. Ето тук виждаме екрана, в който сме създали няколко линка и те могат да бъдат използвани в множество публикации или страници. Също се отнася за файловете, ние можем предварително да качим съответни файлове и те да бъдат прикачвани към различни публикации и страници. От линкът категории пък се управляват категориите, на които ние можем да задаваме различни права за достъп и различни потребители да виждат само определена категория, например, и по този начин да ограничим достъпа до информацията за съответните потребители. Толкова за администрирането от страна на служителите на дадена компания. От клиентска гледна точка, т.е. от гледна точка на тези, които ще ползват системата и ще получават информацията, интерфейсът е пределно прост. Имаме секция страници. При нея се е показано нещо подобно на меню, в което се вижда страниците, които са публикувани от администратора на компанията и те могат да бъдат разглеждани. От друга страна пък са дадени линкове, една секция публикации, в която има линкове и се виждат всички публикации, които могат да бъдат сортирани по категории, например, и като се кликне върху самата публикация, да се види пълният текст на тази публикация. Ето, например, виждаме, че е публикуван текст, може да бъдат публикувани картинки, файлова или линкове в съответната статия. Като функция на този модул е и при публикуването на даден материал, например публикация, има един чекбокс, който позволява да се изпрати съобщение до съответните потребители да бъдат информирани, че е създадена такава публикация. Накратко, това беше работата с модулът InfoCenter. Той позволява бързо и лесно да се информират потребителите на системата, като това могат да бъдат наши клиенти, партньори или служители и по този начин улесняваме комуникацията между компанията и различните публики на тази компания, като всяка една фирма може да бъде клиент на платформата и да използва тази услуга. Достатъчно е да се направи регистрация и да се използва безплатен пакет или да се закупи платен пакет с месечен абонамент за ползване на този модул. Благодаря за вниманието и приятно използване на GC Cloud, платформата на Global Consulting за управление на бизнеса в облаците.